най-новата музика на 2024-та. Само Левски, брат. Само Левски. Аре, по-силно е. Извинете. Почва да се. Само Левски, брато. Ако си за ЦСК се мащай от тук, брат. От дома ми се мащай никога да не дойдеш, ако си за ЦСК и се върнеш, брат. Да се мащат от света. ЦСК няма никога да отиват на световното. Брат, къде Делчето е най-грозният на света. Ще ви го покажа някой от клиповете, сега се абонирайте или идвам и ви троша от вас. Ще е под 18. Ако започнеш да си ти за ЦСК, брат, никога няма да ти вярвам, ти си за Левски. Ще гледам всички, дали гледате ЦСК по телевизорите и ако гледате Левски, ще оживеете. Ако не гледате Левски, ще ви убием всичките, брат. Гледаш ли ме? Ако ме гледаш, брат, ти запомни, ако си за ЦСК, ще получиш този удар. А накрая ще си покажа какви световни мачове има. Всички ще го видят, брат. Всички и на света, брат, да вземат някоя кучка и да я започват. Ай, чао! Това беше за 2024-та.